На 2 юни се навършват 139 години от гибелта на една от иконите на българската освободителна борба – Христо Ботев. По традиция обществени фигури, политици и граждани на Стара Загора отдадоха своята почет към великото дело на поета-революционер пред бюст паметника на поета в парк Митрополит Методи Кусев. Христо Ботев е един от лидерите на българското национално освободително движение. Поет, публицист, той оказва влияние върху българската литература и до днес. Неговите мъдри думи се произнасят не само от историци и поети, а и от нас, най-обикновените българи. Те сякаш винаги съпровождат цялостния образ на Ботев. Когато чуем името му, ние се сещаме за портрета му, за славния подвиг на четата му и за гениалния стих, написан в името на Хаджи Димитър. Днес почитаме паметта на онези достойни българи, с които можем да се гордеем и с това, което ни завещаха – чиста и свята република. В отбелязването на 139-та годишнина от гибелта на Ботев и неговата чета, участие взеха 2-та тунджанска механизирана бригада, както и ученици от СОУ Христо Ботев, Стара Загора. Своето послание отправи и директорът на драматичен театър Гео Милев Ивелин Керанов. Как си, Христо? Събрали се вече свенета? Тук животът е глупав, ежедневно си крета. Вече знае и аз за какво се умира. Свободата ли? Струва 2 кебабчета с бира. Да ли гледаш отгоре с небесната чета? На околчица дъжд и разгонени псета, на околчица срам. Имаш много поклонници, генерали и лумпени, политически конници. Живи трупове жалят за мъртвите, Христо! На 2 юни 1876 година в подножието на връх Вола вражески куршум пронизва Ботев при последното сражение на неговите четници във Врачанския Балкан. С гибелта на Ботевата чета е сложен краят на общонародните борби за национално освобождение, белязани с избухването на априлското въстание.